Здравейте! Връщам се от еконта. Занесох едно цвете сингониум, което ще иде в жилищен комплекс Тракия. Обикновено, като са от Пловдив, хората идват на места да си ги взимат нещата, за да икономисат за транспортно. Има и такива, които нямат време, а разполагат с пари и си плащат транспорта. Аз им оформям, естествено, товарителница и на мен ми се трупат някакви стотинки за това, че съм я оформила. Сутринта, то не беше и сутрин, защото аз много спа. Сина ми искаше да ида до магазина и аз като нямам готовност, му давам картата да той да пазарува. И въпреки, че един път сме минали през магазина, аз минах и втори път. Това е от коша, взех един кашон за следваща поръчка цвете. Да си имам под ръка. Купих хляб. Мил. Харесва ми. Капи. Капи Джой. Бъс. Бисквити Траяна. Класик. И ориз с пилешко, едно млеко родопчанка и един айс ти Виктория, не знам кое е точно, плод имитира, каква есенция са му сложили. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!